Ясен Янакиев съм, фармацевт съм по професия, работя в частна аптека. Това е една добра инициатива на млади хора, хора с различни професии, с бъдеще в града и с добро мислене за бъдещето и за доброто на град Добрич. Имаме чудесни хора, които наистина ще помогнат за създаването на блага и трябва да ги подкрепяме във всеки един момент. Не само да се конфронтираме един с друг, но и да печелим все повече хората около нас и да разговаряме с тях. Бих лобирал също и за нашата гилдия фармацевти, защото и при нас има доста проблеми, които не са решени, и за всички граждани в града. И доста повече фабрики, отколкото са сега, а не само алейки и градинки, а работещи фабрики, печеливши и много повече работни места в Добрич, за младите хора най-вече. Да се чувстваме добре и да живеем спокойно.